За трети път в област Стара Загора се проведоха дни на отворените врати на фирмите, най-ефективната форма на Европейската седмица на професионалните умения. В тях се включиха близо 600 ученици от началния и прогимназиален курс, рекорден брой за този формат. Тъй като доста време професионалното образование не беше така привлекателно за младите хора, мисля, че по този начин ще го направим привлекателно и проявяват интерес. Тази седмица са взели участие 597 деца, които са посетили различни фирми на територията на областта. Като започнем Мини Марица Изток, съответно и Векс Мебели, както в случая сега има посещение на дечица от пето основно училище, от средно училище Гълъбово, Васил Левски ще има деца. В ЕВН Стара Загора, съответно има в Казълнък, в Черпан, в Гълъбово. И мисля, че това е една добра инициатива и би трябвало да се продължи. Но мисля също, че представянето на всички тези фирми трябва да започне от по-ранна възраст. Както в случая четвърти, даже от първи клас и от детската градина. Според мен, тъй като децата проявяват интерес и това трябва да се възпитава. Рекорден брой бяха и фирмите, които отвориха врати днес – 26. Ученици от четвъртите класове на пето основно училище посетиха Мебели и Векс. В тази инициатива, точно тук, по покана на фирма Ивекс и изпълнявайки препоръките на регионално управление по образованието да пробудим интерес на нашите деца към различни фирми, различни производства, т.е. да ги подготвим професионално ориентирани, завършвайки вече седми клас. Водим по-малки ученици, ученици от четвърти клас, те с огромно желание дойдоха тук и сега в момента и с огромно желание се забавляват и слушат обясненията за целия производствен процес. Учениците имаха възможността да наблюдават производствения процес, да създадат собствен дизайн на мебели и да се забавляват в шоурума на компанията. Много ми хареса магазина, тапицирането, всичко беше много хубаво. Как тапицират? Тапицирането, със сигурност. Всичко. Много ме чета, защото като видях какво създават и много ми харесва тапицирането най-много и ми се искаше да работя тук. Осигуряването на всичко това за класа ни е, че сме тук даже да рисуваме и всякакви забавления за децата, като нас. И тапицирането също много ме хареса. На мен много ми хареса магазина и това, че можехме да си нарисуваме наши, да си изберем дивани, които да нарисуваме. И че ни казаха, че после може да ни ги направят и да станат наши. Мебели и Векс е позната на българския пазар като един от големите производители на качествена мека мебел. Зад гърба на компанията са 26 години опит, производствено-търговска база, разпростираща се на площ от над 10 000 квадратни метра и високо квалифицирани служители. Над 25 години е историята на Мебели и Векс. Предизвикателствата на този етап през настоящата година бяха производство на мебели висок и среден клас. Подчертавам думата висок, включително една много голяма част от нашето производство е и за износ към страни от Западна Европа. На второ място тази година заложихме на високо качествено производство на матраци, отново от марката Ивекс. И имаме един продукт, който искам да така, с огромно удоволствие да подчертая за него. Това е екоматрак, произведен от 100% натурални естествени продукти. Имаме една много интересна марка на матраци за домашни любимци. Тя е под марката, под бранда на Petbed. И основното мото, което изповядваме на тая тема е, че сънят не е само за хората. Т.е. съня е и за домашните любимци. Осигурили сме на нашите така, домашни приятели, които служат за възпитание на децата, един комфорт, един уют и съответно един спокоен сън.
Освен новата серия матраци, за да отговарят на търсенето и необходимостта от кратки срокове на доставка, мебели и век спуснаха и нова серия серийни модели Мека мебел, налични на склад. Всички модели с механизми и пълнежи от най-високо качество. Мебели и век продължава да е една от малкото компании на българският пазар, която предлага индивидуални решения на своите клиенти чрез избор на конфигурация на моделите Мека мебел и Дамаски от над 230 картела.